От 30 юни до 24 юли Меркурий ще бъде ретрограден в чувствителния и дълбоко интуитивния знак на Рак. Може би вече сте чували, че ретроградният Меркурий обърква всичко. Но истината е малко по-различна. Просто ни казва: спри за миг и погледни какво си пропуснал. В астрологията Меркурий управлява мисленето, комуникацията, договорите, информацията, документите, пътуванията и технологиите. Когато е ретрограден, тези сфери не спират да функционират, просто изискат повече внимание, търпение и осъзнатост. А този път Меркурий се намира в Рак. Затова през следващите седмици е възможно стари спомени да изплуват неочаквано, хора от миналото да се появят отново, семейни теми да излязат на преден план, да осъзнаеш защо определени модели продължават да се повтарят. Това е период, който те кара да довършиш разговори с себе си, с миналото и с хората, които все още живеят в паметта ти. Какво е добре да правиш? Преглеждай договори, документи и важни детайли по 2 пъти. Прави резервни копия на важна информация. Подреждай дома, архива, снимките и стари записки. Връщай се към идеи, които някога си оставил. Завършвай започнати проекти, пиши дневник, медитирай, изследвай родовата си история. Позволи си да почувстваш емоции, които дълго си избягвал. Ако можеш, избягвай следните неща: импулсивно подписване на важни договори, прибързани покупки на техника и автомобили, решения, взети единствено от под влиянието на емоциите и обещания, които не са добре обмислени. Но ако животът ти не позволява да отложиш нещо важно, не изпадай в паника. Просто бъди по-внимателен, задавай повече въпроси и не бързай. Ретроградният Меркурий често носи усещане, че нищо не се случва. Всъщност, точно тогава се случва най-невидимата част. Това е период, в който ума спира да тича и започва да свързва точки, които преди е пропускал. Понякога най-големите прозрения идват именно когато външният свят изглежда забавен. Особено когато е в Рак, можеш да забележиш, че паметта ти работи по необичайен начин. Може да усещаш миризми, чуваш песни, да намериш стар предмет, който може да отключи спомен и който съдържа отговор, който търсиш. Не всичко, което се връща, трябва да остане. Понякога трябва да се върне, за да видиш колко си израснал. И още нещо. Ретроградният Меркурий не е подходящ момент да започнеш да живееш в миналото. То е подходящ момент да разбереш защо миналото още живее в теб. И тогава, когато на 24 юли Меркурий стане директен, ще продължиш напред с повече яснота. Да пази това видео, сподели го на стори или на приятел, за да знаят и те какво да правят.